Благоевград сме. Войнишко око гостува на един от 29-те града в страната, които са част от кампанията на Министерството на отбраната «Бъди войник». Едвам се събрах в тая бронирана машина. Това е информационна кампания, която цели да набере млади, качествени, кадрови военнослужащи за българската армия. Ние сме тук да видим сега какво ще направим и какво ни чака в Благоевград. Извинете, може ли да можем да ги вземем тези? Книжката откъде може? С колегата решихме кой е по-добър, сглабен или сглабен на калашник. Не по-добър, дали мога или не мога? Можеш ли да го разглобиш? Мога. Аз ще ти засичам секунди. После аз ще го сглобя. Готов ли си? Давай. 3, 2, 1, почвай. Добре. А контролен? Добре, че ти подсказва колегата. До тук си 10 секунди. Това знаеш как се казва? Той не знае какво е предпазител. 20 секунди си до тук. Пак ли контролен? А, да. Той си мисля, че това е миксера, дето го разглобява на жена му. А, пак контроли. Виж как ти се смеят децата тук. Опа, без газур. 45 секунди. Сега дай си смени местата. Айде да видим ти за колко ще го сглобиш. Започваме. Уличето, уличето. Аз не броя 25 секунди. Аз знам ти какво 25 ще секунди. 32. Да, бе, не ми говори глупости. 34. Тик-така времето. Чакай, че 38, 42. Тук не, за върхи, аз не ти говорих. Да. Щупи калашника, Николай. Това е нечупливо. Щупи калашника, ти ще докажеш точно обратното. Без това да покажа, че мога. Това няма пол. А това. Опа, 52 секунди сглобяване. Имам си свидетели. Чакай, извиня, само те питам да кажеш, от военния канал сме, харесва ли ти професията войник? За да, но би ли станал един ден войник да се биеш за България, ако се наложи? Може. Какво ти хареса навънка? Видя ли в машините? Кое ти хареса най-много от тази работа? Еми, всичко. Здрасти, хареса ли ти изложението? Да. Да. Аз смяташ да станеш войник? Да. Какво ти хареса най-много? Еми, особено тези две машини. Тези две машини. Сухопътни войски, значи. Да. Еха. Еми, браво, стискам ти палци. Мерси много. Има ли според теб така нещо хубаво? Виждаш се войник. Аз ли? Да. Аз лично не. А за какво дойде? Еми, интересно ми е да гледам. Да кое ти хареса най-много? Кое ти направи впечатление? Ми всичко. Оръжията, момчетата с специалните униформи. Техниката разгледа ли? Да, видях я. Е, не спеши да стрелиш с автомат? Искам, но не искам да съм военен. Хареса ми всичко. След, виждаш ли го да станеш военен един ден? Ми да, горе-долу. Кво ти хареса в тази работа? Кои войски? Всичко ми харесва. След като с Николай не показахме особени умения в сглабянето и разглабянето на автомат Калашников, сега ще се пробваме на нещо малко по-малко. Сега младши сержант Николов ще ни покаже как се сглобява и разглобява какво? 9 мм Макаров, пистолет Макаров. Значи, за да го разглобим, първо трябва да отделим пълнителя от пистолета. След това да свалим предпазителя, който се намира тук. Освобождаваме спусковата скоба. След това отделяме затворната рама и възвратната пружина. Това е разглабянето на пистолет Макаров. Не е сложно. А сега ще можеш да го сглобиш. Да, сглобяването става по обратния ред. Поставяме, присъединяваме възвратната пружина, присъединяваме затвора, връщаме пусковата скоба, връщаме предпазителя, присъединяваме пълнителя. Това е сглобяването на пистолет Макаров. Сега ще направиш и място ето на този бъдещ солджер да го разглоби, а аз ще го сглобя. Красимире,
Ти си. Така. Предпазителя. Как се маха предпазителя? Отделяме пълнителя. Отделянето става след като това палче се бута назад. Моя грешка. Той гледа, но не вижда. Спускава с кола първо. Бързаме. Притеснявам се. С това разглобяването приключи на пистолет 9. Сега ще се опитам да го сглоба. То бързо става. После твой ред. Че ми стане интересно. Добре, давай. Айде сглоби го ти. Няма да ти убивам кеф. Така. Присъединяваме възвратната пружина. Какво говориш? Гледай сега. Така. Так. Бутам го лекичко. Как? Ана. Така. И ти се притесняваш нещо. Не, както виждаш, за отрицателно време. Ай, за време. Ти може ли да провериш дали има супер? Има! Можеш ли да извадиш сега, моля? Здрасти, харесва ли ти тук? Да, много. Искаш да станеш войник някой ден? Не, просто ми харесва такива неща. Харесва ти военните униформи? Е, защо не искаш да станеш войник тогава? Не знам. Има време? Да, има. Добре, мерси много. Знаете, вижте, че там като срещнали генерала, бил с неговия ординарец и той му вика: господин ефрейтор, господин генерал, дръжте баката да козирувам на ефрейтора, защото сета и двамата ще не разгони. Can I ask you something? Yeah, yes, okay. Sure. What do you think about this event? Well, I'm always interested in this kind of events because I think weapon is interesting to see. Of course, it's a good idea never to use it, but you know, it's a good idea to know that it exists and be aware that peace is very important. Do you want to become a soldier? No, it's better if there's peace and that his guns are never needed. Okay, thank you. Извинявай, абе, от военния телевизионен канал сме. Знам. Знаеш? И гледам ви. Ей, какво гледаш, верно ли? Чак пат репортажа, като пускате. Добре, я да те питам нещо, защото си така много милитари облечен. Имаш някакви предпочитания към армията, харесва ти? Аз съм маняк на тема армия, даже мога да кажа. Само чакам да завърша 12-ти клас, живот и здраве. Ще кандидатствам първо в военното училище в Велико Търново, после се надявам за 68 бригада специални сили. Даже съм тук. Ти сериозен ли си? Пълен комплект, разбира се. Ще кажем на генерал Матеев за теб. Девиза в живота ми, там където другите не могат. Българска армия. Чакай сега, откъде идва всичко това? Баща ти е военен. Сега ще ви кажа една изненада, в моя род нямам нито един военен. Само задължителната военна казарма, дето са минавали едно време, това е. Никой. Индивидуален. И откъде се запали такава, човек? Не знам, аз съм цял живот така. В момента не мога да сета откъде, обаче съм си така. И се интересуваш оръжия, армия? Да. Даже съм малко фен на френския легион, ама това па нашите хич не го одобрят. 185 човека, срока за подаване на документите е до 22 септември. Всички военни окръжия в областните градове. Считам, че колегите си вършат изключително добронамерено и съвестно работата. Във всички гарнизони на Сухопътни войски имаме определени места, които са за кандидатстване. Надявам се до края на годината да направим в Сухопътни войски още 3 или 4 конкурса приблизително с кандидати за всеки конкурс около 200 места. Намираме се в ложата на зала Пейо Яворов в Благоевград. Тук е пълно с млади хора. А защо? След малко на тази сцена отзад започва специалния концерт по повод кампанията на Министерството на отбраната «Бъди войник». Гледайте! Убеден съм, че през последните години усилията, които се полагат, ще продължат и че не само парите,
не само възнаграждението, не само това, че армията предлага стабилно възнаграждение, шанс за кариерно развитие, ще бъдат достатъчните мотиви. Сигурен съм, че нашите момчета днес не са загубили духа на онези, които създадат и днес гордостта ни. Владетелите от първата, от втората българска държава, тези, които ни изградиха самочувствието като нация през Балканската и Първата световна война.